За младите хора ние искаме да изградим инфраструктурата в новия жилищен квартал, в близост до болницата. За него беше разработен подробен устройствен план, дадени немалко пари. Всички терени бяха закупени и част от тях пък бяха върнати на собствениците по параграф 4 от областна управа. Аз скоро видях, че и там се изграждат и къщи, но за да се изгради един квартал нов, за да се подобри демографския срив в общината, там трябва да бъде изградена цялата инфраструктура. Да бъде прекарана ВиК инсталацията, да бъде прекарана ел мрежата и чак тогава хората асфалтирани пътища, тротуарите изградени и чак тогава хората да си построят къщите. Ще имаме нова общинска политика в образованието по посока на създаване на условия за модерно качествено образование, чрез средства за въвеждане на иновационни технологии в училищата и детските заведения, столово хранене на учениците, адекватен на изискванията транспорт на пътуващи ученици, условия за целодневното обучение, извън училищни дейности за свободното време на учениците, условия за занимание с спорт, реални условия за закрила и работа с талантливи деца и за работа за деца в риск. Искаме и ще работим за развитие на спорта и туризма, модернизация на наличната спортна база, изграждане на спортен комплекс, подкрепа на действащи спортни клубове, извънградски зони за отдих, детски спортни площадки, вело, алеи и други. Ще положим началото на дейности за изграждане на младежки център, довършване и оборудване на киното. От 4 години киното стои затворено, без да е влязъл някой вътре. Трябва да бъде изграден център за събиране на младите хора, младежки клуб тук и в по-големите села. Защита на местните кадри и подкрепа за утвърждаването им в управлението на общината и всички местни структури на централни ведомства. Тук също имаме и забележки, и огорчение от разправата с кадрите, които работиха добре за общината. И мога да дам два примера. Главен архитект на община Карнобат, огорчен, прокуден от Карнобат, сега работи като главен архитект на община Бургас. Директор на дирекция ТСО в Бургас, директор на дирекция. Мариана Димова, заместник кмет, 4 години в Сунгурлари и много други. Ще работим за съхраняване на културната идентичност. Специално внимание върху развитието на читалищата. Подкрепа на самодейния сектор за творчески изяви. Развитие и опазване на културно-историческото наследство. Подкрепа за творчески изяви и други. Модернизация на социалната инфраструктура. Изграждане на дневен център за стари хора. Дом за стари хора на територията на общината. Обогатяване съдържанието на работа в пенсионерски клубове. И поради липса на други аргументи се говори, че Атанасов ще закри пенсионерски клубове, Атанасов ще закри общинското предприятие, ако дойде. Атанасов никога не е бил ликвидатор, където и да е работил. Ще работим за интеграция на лицата и групите в неравностойно социално положение. Уважаеми съграждани, местната администрация трябва да бъде в услуга на гражданите и отговорна пред тях за своята дейност. Достъпа на граждани до кмета и неговите заместници трябва да бъде винаги осигурен. Не е имало случай през 8 годишната ми практика аз да върна някого, независимо дали си имал приемен ден или не. Не е имало случай в приемни дни да не приема и последния граждан, който е чакал пред кабинета ми. Всеки граждан има право да бъде изслушан по собствените му проблеми. Дали ще бъдат решени, това е друг въпрос. Защото не всичко може да реши един кмет на общината. Но не някога, а много често и отговора не също е отговор. Трябва да се подобри диалога между местната и централната власт. През мандатите 1999-2003 и 2003-2007 община Карнобат ангажира вниманието на редица държавни и международни институции.
имащи отношение към регионалното развитие и които могат да влияят върху просперитета на общината, да влияят на бизнеса, на инфраструктурата, на образованието, на културата, на европроектите. Община Карнобат бе посетена 3 пъти от президента на Републиката Георги Първанов. Община Карнобат бе посетена 4 или 5 пъти от вице-президента на Републиката. Община Карнобат бе посетена от 2 посланици на Република Япония. Посетена е от министър-председателя Симеон Сакскобургготски. Посрещали сме много министри, народни представители, посланици на Великобритания, Испания и Русия, генералните консули на Турция и на Русия, експерти от европейските фондове. Всичко това сме правили, уважаеми съграждани, да отворим широко вратите на Карнобат, града ни да стане известен и с това да можем да черпим всички възможни средства и подкрепа за по-доброто на община Карнобат. Карнобат има по-добър път за развитие. Това се предопределя от миналото му, настоящето му, бъдещето му и най-вече от неговите хора. С няколко изречения предизборната ми платформа се заключава в грижа за делника на възрастните, подкрепа за децата и младите, шанс за бизнеса, хоризонт за успеха на всеки един от вас. В община Карнобат ще се проведат избори в 8 села. Коалиция за Карнобат 2011 издига кандидатурите в 6 от тях. На село Искра на Стоян Йорданов Стоянов, на село Соколово Костадин Станков Костадинов, на село Невестино Димитър Йоргов Станев, на село Крумово Градище Марийка Ганева, на село Изархан Тимо Атанас Тончев Атанасов и на село Хаджиите Адем Адем.